Когато живеем в несигурност или под натиск, тялото започва да произвежда повече кортизол. Това е хормонът на стреса. И той ни държи в режим на оцеляване. Тогава нашето подсъзнание и ума ни знае три режима. Или се борим, или бягаме, или замръзваме. И в това състояние нашия мозък напълно изключва достъпа до яснотата. Тази вътрешна яснота, която имаш нужда, за да можеш да видиш посоката. И то само защото тялото просто иска да те запази. И точно тогава се появява онова усещане за несигурност и обърканост и онези мисли: не знам какво да правя, не знам откъде да започна, направо не ми се започва, нямам енергия. А истината е много проста. Това изобщо не е мързел, както много често си мислим. Това е биология.